Здравейте! Искам да ви представя следващата наша пиеса. Тя е изработена по метода Newspaper Theater. Малко по-различен е. В него не се включват публиката, освен че дискутират. Тя представя една моментна картина на някакъв социален проблем. За мен е огромно удоволствие да ви представя пиесата на тези 9 деца, които са работили, искам да уточня, сами. Направили са режисурата си сами, написали са сценария си сами, работили са върху проблема сами. И аз ще имам удоволствието да бъда тяхна асистентка. След като изиграят пиесата, ще ви помоля да се включите в кратка дискусия, да обсъдим какво сте видели, какво ви харесва, какво не ви харесва, с какво сте съгласни, несъгласни и така. Да започваме. Крало, порталo, отвори порти, за да премине кралската войска, войска. Отворете, затворете, само един оставете. Лъжичка, паничка, тиганче, капанче. Добър ден, ученици! Добър ден, госпожо! Я да видим сега, на кой родителите му са важни хора. Чудесно! Шестици! А я да видим, кой е направил добро първо впечатление. Шестици! И без това другите не може да се промените. А я да видим, кой пръв ще си предаде домашното. Чудесно! Шестица! А я да видим, кой е по-добър от другия. Застанете в двойки и започнете да играете на канадска борба. Чудесно! Свободни сте! Какво имаме сега? Същото. Скука. Добър ден, ученици! Моля, сложете фуниите в ушите си. Започваме урока. Днес урокът е за тип плоски черви. Към тип плоски черви изпадат предимно паразитни видове. Тялото им е плоско. Мокнете! Да не съм ви чула гласа! Тип плоски черви обхваща много видове, които са обединени в три класа. Госпожо, това птици ли бяха? Абе, момче, слушай! Не ми задавай тъпи въпроси, аз си отпушил фунията. Значи, искам да ме слушате и да не задавате глупави въпроси. Тези факти ще ги има на теста. Ето тези факти. Факти, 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 факти. Свободни сте. Какво имаме сега? География! Супер! Здравейте, ученици! Здравейте, госпожо! Слънцето... Днес чутим за слънчевата система. Слънцето седи в средата и се върти около себе си, а планетите се въртят около себе си и около него. Аз съм Меркурий и съм номер 1. Меркурий! Аз съм Венера и съм номер 2. Венера! Аз съм Земята и съм номер 3. Земя! Влез! Добър ден! Добър ден! Добър ден, ученици! Може да поговоря с вас, госпожо? Разбира се! Останах впечатлен, че вашите часове са твърде шумни и затова ще ви помоля да се спазвате към учебния процес. Но аз мисля, че децата научават повече, ако са заети изцяло с учебния материал. Дори физически... Не забравяйте, че ви имате цел да ги обучавате за трудните тестове. А не... те са тук да учат, а не да играят. А това става със слушане на урокът.
Така че нека да не си правим проблеми. Разбрахме се. Довиждане! Довиждане! Седнете, деца, и си изведете учебниците. Днес ще учим за Слънчевата система. Пиеска, ние искахме да ви покажем един ден в училище как учителите ни учат да се съревноваваме, а не да работим в групи и как ако твоите родители са по-важни, така значи ти си по-важен. И също искахме да покажем как дори някой учител да иска да създаде един по-интересен урок, просто правилникът на училището не му позволява. И искахме да покажем, че как ние се подлагаме на стрес за нищо, те ни викат вместо да ни обяснят най-спокойно. Така, аз се искам да поведа дискусията, но виждам, че децата се справят чудесно сами. Нека да ги поведаме. Ако искате, може да се дръпнете на столичката си. И... Определено повдигнаха една доста сериозна тема, която засяга както малки, така и големи. И доста добре обобщиха всъщност в края проблемите. Много ми хареса буквализирането с спомените, защото доста често така се получава. Дали сам ще ти прочетеш урока или преподавателя ще ти го изнесе. Няма това нещо за разбирателството, факти, слухи. Другото за интерактивния начин на игра, те сами казаха как от стрес трудно се учи и особено за малките, техният мозък много по-лесно възприема нещата, когато е под формата на игра. И това би била също хубава промяна в нашата система. Не смятам, че всичко идва от системата и че тя трябва да се промени така вълшебно, а ние сме хората, които трябва да го направят това. И поздравление за госпожата фотография. И за родителите, да. И това е проблем. Поздравявам децата. Много наистина са го режисирали по страхотен начин и предадоха цялата емоция на нас. Ако това е всичко, или не всичко, да. Значи съгласна съм с всичко, което се казва в сега. Не знам, може ли някак си така да стане грозно това, което ще кажа, но... не знам, искам да попитам наистина и аз учителите, защото те бяха главни участници също в тази пиеса, така да се кажа. Според тях, какво е грешното в днешната система образователна и какво може да се промени и по какъв начин? Съвсем спокойно да кажат някакви идеи и не знам причини защо всъщност нещата са зле в нашата образователна система. Ние в нашето обучение използваме интерактивните методи. За начален курс, учениците от начален курс е интересно, забавно. Не всеки учебен час позволява да се случва това. И друго, което като мнение на много колеги, наши колеги, е, че децата ни са пренатоварени. Учебните ни програми са доста натоварени и оттам в един момент идва това отстъпление на учениците и изгубят интерес към знанието като цяло. Смятате ли, че са ефективни методите, които ги прилагате и вие? Смятате ли, че работят по-добре от тези конвенционалните методи? Или има точно обратното, защото има и подобен дебат. Аз казвам вече, когато използваме забавните форми, интерактивните, децата лесно освояват.
не може да се случва във всеки определени теми го позволяват това нещо. И учебниците са причина. При малките ученици, особено новите учебници по човекът и обществото, са толкова далече. Те са недостъпни, между другото. Значи, ако трябва да един ученик сам да си прочете урока в къщи, не знам дали ще разбере за какво става дума. И как мислите? В ръцете на учителя как ще представи дадената тема и какво ще иска тях да запомнят. Да ги научи да отсеят важното от излишното в един учебник. Ама при тези учебници малко трудно се получава. Все пак часовете, особено по някои предмети, са много малко, не е достатъчно. Така че и да искаме да правим театър по време на час, трудно ще ни се отдаде, защото сме притиснати от факта, че трябва да си предадем материала, който изискват от нас. Така от нас изискват и ние трябва да изискваме по някакъв начин. Така че би трябвало, особено в начален курс, не само в начален курс, в основното образование, по-големите ученици ще кажат, че голяма промяна трябва да има в учебниците. Съгласни ли сте? Да. Ако ви дам една биология за седми клас, която случайно ми е попадала, сигурно ще се чудите какво чета. Аз мога ли само да попитам, смятате ли, че всичко това, което се изучава и в учебните часове, и всичко това, което се преподава на малки и дори големи, има доста излишни неща от всичко? Има много излишни, да. Значи, аз казах, в ръцете на учителя е това да отсее важното и да остави това, което е нужно на детето. Това трябва да се даде и да се изисква детето точно това да запомни, което ще му помогне и ще го приложи практически. А не да се наизостява една материя, която не се разбира. След като един ученик може да си приложи да си реши задачките, да си напише едно съчинение или преразказ, значи, аз как да ви го обясна по-точно? Значи учителят си е свършил работа. Мисля, че много частните уроци биха били излишни, ако се променят много неща и в учебниците. Смятате ли, че този... Аз искам да кажа, че ние също не казваме, че ние сме най-добри и най-послушни, но искаме да кажем, че имаме нужда от подкрепата на учителите, и да ни обяснят най-спокойно какво искат да ни кажат, а не да ни крещат. А защо учителите пък казвате... Да, и вие сте шумни като ученици. А защо се налага пък учителите да ви крещат? Всички учители ли ви крещат? Ами повечето и ние по принцип в часовете няма да сме шумни, ако ни е интересно. Ние главно сме шумни и си говорим помежду ни, защото не ни е интересно. Да, при някой е така, ама на някой не е интересно, защото много нещо са пропуснали и не разбират това, което слушат. Ами в такъв случай трябва да си наваксат просто. Трябва. Ние имаме доста госпожи, които като влизат, почват да ни крещат, цяло сме някакви. Сериозно? С кое е това учиш? Аз може ли между друго да допълня свързано с дискусията, когато се проведе преди малко? Според мен е факта, че нашата система не е толкова добра, може би... Говоря всъщност точно за връзката ученик-учител. Може би факта, че и от двете страни, поне вече с течение на времето, няма чак такова уважение и няма разбирателство. Защото аз като ученик лично знам също, че като видя учител не винаги... Ще го обясня. Нямам достатъчното уважение, което трябва да имам, но едновременно и очаквам уважение от другата страна, защото иначе няма да се получат някакви взаимната работа и взаимната опит да успея. Не знам дали разбрах точно какво искам да кажа, но според мен от двете страни трябва да има желание да нещата да се получат за един по-добър час. Значи тази препоръка е свързана точно с момента, когато учителката пита за важността на родителите.
Значи това за мен е интересно от тяхна страна като идея, обаче е много грозно, ако действително се случва. Аз не допускам, че има колега, който го прави. Това е такъв шамар за учителя, че просто е непростимо това да се допуска да се случва, нали? Това моментите са преувеличени. Да, да. Точно този момент на мен лично не видим. Може би самите деца са усетили, че в класа има ученици на пиедестал заради родителите и ученици, които не са забелязани, защото са по-технички, по-скромнички. Всички пък се опитват и да ги тормозят, защото пък родителите им и те сигурно са значими, ма не са важни. Да, благодаря ви, заповядайте за това.